Те разбрах, я кажи сега, какво трябва да... Какво трябва да... Мазя. Ама защо ще махаме стените? Не, аз съм мазя и защото сега не е пахащ. Ама стаята, защо искаш стените да я махаме? Казвате. Ами, дай ми, аз искам поиса чаята И какво да правим? и хубавата чая и мазя, защото нещо волема. Развалена ли? Къде е развалена? И тук. И какво трябва да направим? Не, аз чекам. Къде е да се слагая? Чакай. Какво ще правиш, бе, Дани? Айде, извън да си телега да спиш. Чакай, бе. Какво ще правиш сега? Правя чаната. С какво ще го правиш? Аз С какво? и това поета. И това. И какво ще го правиш с тези неща? Какво ще правиш с тези неща? Стига. Ще, молят се. Така. Краска е. Цялата работа е наистина развали. Тати, те ли правиш? Ето. Какво провежда тази? Тя голяма дупка стана. Не, ти ще кажеш ли приказката за мен за питка? Да. Чакай. Шушавата той. Взех ли си сега? Не. Ами, не казвай приказката, ако не се взе. Чакай. И свършиха батериите ма днес. Слушах батериите. Да. И какво ще правим сега? Те? Спим. Айде, лягай се. Аз пих в боята. Изпи боята. Да. И сега? Айде, Дани.
Айде вече да си лягаш така. Стига толкова. Ела да кажеш приказката за питката и да лягам да спя. Чакай. Ето има потея. Я? Не работи, бе? Да. Не работи? Поти. Не. Да. И вече са още повече. Да вземи. Аз съм мачът. И това да вземи. Добре. Кача. Май ми струва, че ще паднеш там. Аз ще ям пай. Аз мавам. Какво правиш? Аз мавам. Внимаваш. Добре. Не почта шуру. Не. Не. Не работя, защото трябва да спим вече. Чакай, бе. Бавя. Накъде? Аз сега ще се лягам вече. Ти идваш ли? Ох, Удари си главата ли? да. Еми, внимавай. Айде, слизай тук. Слизай вече. Чакай. Слизай. Нали кажа, че внимаваш уж? Айде, Дани.